единия да е подчинен, на другия да е подчиняващ. Това беше много комично и много показателно. Предполагам, че има и други такива. Но първото нещо, което се уточнява е, включително и аз като чужденка, питат ме на колко съм години, значи трябва да ти казвам како, и аз да им спестя неудобството. За тях е нещо обичайно, разбира се, но за да им спестя неудобството, понеже аз съм чужденка, и им казвам, че няма нужда, могат и на име да се обръщат към мене, но аз като видя, че имам по-голяма жена, с която общувам, се старая да покажа, че знам за този обичай. Казвам како, но пък слагам и от мене си името пред како, т.е. разбирате ли, става нещо като разбирам, че знам за техния обичай, не показвам неуважение, но в същото време си го приначавам така, че на мен да ми харесва. Така. И това за иерархията наистина е... Имам един колега, който е много приятен човек. И за да го драсне му казвам: здравей, уважаван дядо. Но той го приема, нали, си едно само като здравей дядка, пък той не е дядка, той е с 10 години по-възрастен от мен само. Но това някой да ти каже, че си брат или без да има роднинска връзка, това означава наистина много голямо признание за дружба, за ако кажеш на някого по-възрастен батко, той разбере, че знаеш какво се влага цялата ситуация. Много впечатляващо. Да. В последния филм, който гледам в Корея, Каин и Абел, първите серии, двама мъже, не свързани с роднинска връзка, той му казва: днес за мен ти си Хьонг, ти си ми брат. Това означава, че той ще го закриля, ще му помага и така нататък. Тоест той го приема в семейството си, което пак стига до значимостта на семейството. Наистина е от голямо значение, голяма важност семейството. Даже не си спомням изследване ли беше, четох някъде, че какво било важно за корейските жени. Семейството и пак семейството. Да създадат семейство, съпруга им да ги уважава и така нататък. И да отдадат себе си в... само да намеря точен израз, за благото на семейството. Нещо, което е напълно противоположно на американския начин на мислене, на американската ценностна система. Аз в семейството съм индивид и искам обич. Обаче колко ще дам и какво ще дам, това е друг въпрос, нали? Той даже... Моля? Ако може да взема повече, колкото повече, толкова по-добре. А в Корея е точно наобратното. Предполагам и в цялата азиатска общност, не само за Корея. Какво да дам от себе си, което мен лично много ме впечатлява и много ми допада. И така. Как се справят децата? В смисъл, това мъничкото, нали, все още не разбира, обаче как се справя? Това мъничкото още никак не се справя. Освен, че яде ориз, все още нямаме впечатления във връзка с корейския начин на живот. Каката в началото беше много тежко, поради езиковата разлика, поради смяната на... Тя замина на 3 години, поради смяната на обстановката, сменят се миризми, нещо, което като си в дома си не ти прави впечатление. Примерно миризмите в магазина, или миризмите на хората около тебе, или миризмите на дома. Като заминеш в чужбина, започва да ти прави впечатление. За нея беше много трудно в началото, но успяхме да се сприятелим с корейски жени, които да ни помогнат да започне детска градина, да се сприятели с деца. И значи нещо, което на мен ми отнема време да науча дума или израз някакъв корейски, да ми отнема седмица.
създавам. Нещо, което на мен ми отнема много време, за нея е просто штракане с пръсти. На детската площадка и общувайки с... И като не иска да яде само така. Иска... Да, сега. И тя свикна с езика за около 3 месеца някъде. Започна детска градина на около 3 години и 3 месеца. Започнаха да я учат на английски език, въпреки че и английски не знаеше, ние заминахме, тя се знаеше само български. След 3 месеца започнаха да я учат на корейски. Без наше знание, но аз не сме възразявали и се зарадвах, че е започнало обучение. След около 3 месеца, 3 до 6 месеца, тя започна да се изразява на корейски. След това започна да учи азбуката, започна да учи да чете, започна да учи да пише и така. И ние положихме от наша страна усилия тя да се впише добре в обстановката, стимулирахме я да се държи като корейско дете, в смисъл да спазва обичаите, да поздравява както поздравяват корейските деца, т.е. да се впише в обстановката и да... Тя и без това е забележима, но да се старае да ни изпъква с тази забележимост. И това сработи определено. След това помолихме учители да я учат индивидуално на корейски език, за да може като чуждестранно дете по-бързо да усвои нещата. В момента, след 3 години, някои корейски майки казват, че тя говори корейски по-добре от техните деца. Без да скромнича, наистина е така, да се похваля. Значи, това, което й помага е, че в български език има много звуци, които в корейски език ги няма. И за нея фонетичната система не представлява особена трудност. Докато за корейските деца, английската, въобще европейската фонетична система е трудна. Тоест, освен това, мъничките дечица имат леко фъфлят понякога. И родителите, не всички родители им прави впечатление и няма такова старание, както да коригират говора. И това още повече усложнява ситуацията. Поради тази причина, поради български особености и така нататък и родителски особености, тя успя добре да научи езика. А с английски? С английски също. Просто английския беше по-лесен за нея, отколкото за корейските деца да усвоят английски. Учителката последната каза, че тя прави същите грешки, които би правило английско говорящите или американчета. Тоест, нищо особено. Но иначе е трудно да свикне с тази иерархична система, да казва како, батко. Трудно е да пречупи индивидуализма в себе си, докато за корейците е характерно да бъдат в общност, да бъдат в група. За тях да бъдат отлъчени от която и да е група. Нали? Те се групират, примерно, децата в детската градина, родителите, жените, майките в жилищния квартал, в блока, по някакви интереси, мъжете са в работа или още по някакви други интереси. Тоест, за тях е жизнено важно те да принадлежат към някаква група. Ако ви прави впечатление, корейските музикални състави, групите, са повече от 3, 5, 6, мисля 7 човека съм виждала. 13. И те сработват Супер джуниор. Те сработват много добре. Има сработване между членовете на групата. Докато... Екипната работа е много добра. Моля? Екипната работа е много добра. Екипната работа е много добра. Поради тази не потиснатост, но не изявяване на индивидуалното. Разбирате ли ме?